И тъй, веднъж в една гора, внезапно случай стар събра под сянката на месец жълт, червена шапчица и вълк. Напукна всички правила, той каза и се сменела. И тя повярва на вълкът. И двама тръгнаха на път. Една звезда им беше знак. Вървяха те под дъжд и сняг, без дъждобран и без чадър. Тя по-добра, той по-добър. Ала един ловец с перо от приказка на Шарл Перо изпълни свой служебен дълг, убивайки добрия вълк. О, смел ловец! Поклон, поклон! О, пушко! И на теб поклон! Поклон на точния патрон, поклон на строгия закон. Червена шапчица, здравей! Не дей да плачеш ти, не дей! Къде си тръгнала? Къде? Той щеше да те изяде. Но кой ще разбере защо без шапчица и без палто тя все тъй броди в оня лес и търси своя вълк до днес.